1947 година. Розуел, Ню Мексико. Странен неидентифициран летящ обект се разбива в близост до малкото градче. Местен фермер намира странни парчета, непознати до този момент на човечеството. След няколко минути пристига и армията, която блокира целия район, а до намерения летателен апарат намират и 5 хуманоидни същества. Остани и разбери какво се случи в онази мистериозна сутрин. На 2 юли 1947 година малкото градче Розуел, намиращо се в Ню Мексико, се изкачва на сцената на големите мистерии. Същата тази мистериозна вечер жителите на града наблюдавали в небето бързо движещ се обект във формата на диск с странни светлини. Обектът събудил интереса им, защото до момента те не били виждали нещо подобно. Нещо, което може да бъде сравнено с човешко изобретение. На 75 мили от Розуел, фермерът Уилям Брейзъл чува и вижда нещо, което приковава вниманието му, а именно той наблюдава въпросния обект и не просто го наблюдава в небето, а вижда как той се разбива в непосредствена близост до неговата ферма. На следващата сутрин фермерът открива безброй пръснати метални парчета, на които имало необичайни надписи, приличащи на иероглифи. Уилям взема едно от тези парчета, което в последствие предава на своя син, а той от своя страна пази като ценно доказателство. Недалеч от фермата на Брейзъл пристигат военни, които намират основната част на падналия апарат и още нещо. Нещо, което недосмислено показва, че става въпрос за неидентифициран летящ обект. Военните откриват и телата на 5 хуманоидни създания, много по-различни от човешките тела. Очевидци ги описват като високи около метър, с несъразмерно голяма глава, малки очи и тела, облечени в сребристи костюми. Или казано с други думи, военните пристигнали на инцидента в онази сутрин, открили разбит космически кораб и неговите пасажери. Разбира се, районът бързо бил отцепен и станал недостъпен, а всички отломки, както и телата, всички физически доказателства от това необичайно събитие били натоварени на камион и откарани в неизвестна посока от военните. В местните вестници излизат статии за необяснимите явления, наблюдавани от жителите на града, както и предположението, че във въпросната нощ се е случило събитие необяснимо за хората и невиждано до момента. Събитие, което потвърждава тезата, потвърждава предположението, че извънземните съществуват. Журналистите пишат, че до Розуел е намерен разбит космически апарат, заедно с неговия екипаж. Още на следващата сутрин обаче те обръщат мнението си на 180 градуса и статиите вече гласат, че по думите на военното министерство, намерените останки не са нищо друго, освен парчета от летящ метеорологичен балон. Разбира се, хората не вярват на тази сменена теза, още по-малко пък тези, които станали свидетели на прелитането на въпросния диск в онази мистериозна нощ. От този момент нататък започва конспирацията Розуел. От този момент нататък хиляди хора по целия свят се вълнуват, изказват мнението си, търсят информация, опитват се да си обяснят всичко, случило се на онова място, в онзи момент, в онази странна сутрин. А военните мълчат, правителството също отрича. Много усилено обаче се тиражира и тезата, че всъщност събитията от 2 юли 1947 година са истински, а в онази сутрин военните наистина са открили разбит извънземен летателен апарат, заедно с мъртвия му екипаж.
Тези разкрития и тази теза се доказва все повече и от служителите на военното министерство, които в онази сутрин са били на мястото на събитието, били очевидци на всичко случило се, но в последствие са подписали декларации, с които се задължават да пазят тайната и да мълчат, докато са живи. Една голяма част от тези военни очевидци вече са на достолетна възраст, а някои, за съжаление, вече не са и между живите, но много от тях споделят мнението, че не желаят да отнесат голямата тайна със себе си, когато напуснат този свят. Именно за това те твърдят и открито заявяват, че събитията, случили се в близост до Розуел, са реалност и всички разкази за разбитата летяща чиния и намерения екипаж са истински. Разсекретяват се и все повече документи, доказващи истинността на събитията от онази нощ и сутрин. Излизат и снимки, за които се твърди, че са автентични. А дали всичко казано до тук е истина, само времето ще покаже и докаже. Мистерията Розуел ще продължава да ни вълнува, ще продължава да държи високо интереса на човечеството към феномена НЛО, ще продължава да стои като нещо нелогично и мистериозно, но вероятно реално съществуващо. Розуел е една от малките стъпки, водещи човекът до достигане на идеята за това, че не сме сами в необятната вселена и никой и нищо не би имал силата да спре доказването на тази идея и да скрие човешкия стремеж към опознаването на онова, което наричаме с думата космос. Никой нищо не би имал силата да спре истината за мистерията Розуел, за нея и за всички други като нея. Тогава, когато сме готови за това, а това време със сигурност предстои.